Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Супермаркет Симулатор. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Разбрах за играта, че ще излиза брутален нов апдейт, където ще има каси за самообслужване и куп други промени като срок на годност на продуктите и така нататък. В такъв случай нашите пици, които не се купуваха доста дълго време, ще умрат. Но живи и здрави! По-важното е, че аз успях да се преборя и да събера изключително много пари, да напазарувам адски много и нашият колега сега да зарежда магазина и за следващия ден да разшири магазина, да купим нови лицензии и да добавим нови продукти. Така че да преминаваме към следващия ден. Оле, пак са пипали цените. Пастата е надолу. Нещо за колата видях, ама коя от двете? Тази е с 10 стотинки надолу. Ние имаме да зареждаме някакви неща. Ама и тук имаме един тон бокуци. Дайте да ги вкараме в склада. Аз между другото си купих още рафтове за склада. Оп, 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 оп. Имаме сода. Мисля, че купих и сокчета. Сега ще видим колегата като нареди продуктите. От кое колко ще имаме. А докато той нарежда старите продукти, аз ще се заема с лицензите към новите. И така, между другото, платил съм си всички дългове към банката. Не съм задлъжнял. Успях да изплувам от целият този негатив. И трябва склада да си го подредя, че склада ми е пълна лудница. Ай, туалетната хартия мога и сам да я наредя. Мале, колко много се надявам да има някой, който прибира стоката. Защото само да я реди не е достатъчно. Тоест да я пренеса довътре ми е двойна работа общо взето. Добре, че и времето не тече, че иначе нямаше да можем да свършим никаква работа. Ох, тука тоя хляб седи от, да не казвам колко време, го обърках и все още не съм го пренесъл. Си седи. Аз май малко съм попрекалил с соковете обаче. Взел съм няколко кашона в повече ми се струва. Солта, която я зареждам веднъж на високосна година. Брашното виждам, че не е много всъщност. Тук всичко е фула, има ли вътре? Има едно, ох, хвърлям го. Няма кой да пази едно. Добре. И това мляко. Така. Време е да разширим магазина. И то, надявам се, няколко пъти. Два пъти със сигурност го разширявам. Ето така. Имам достатъчно пари. След което ще взема един лиценз. И да видя този лиценз какви продукти ми отключва. Оле, добави ми 7 предмета. What? Повече за рафтове, колкото за хладилници. Така че, взимам 2 рафта и 2 хладилника. Абе, мисля, че преспокойно ще мога да взема още лицензи, честно казано. Да видим тя какво стана с магазина. Добре. Сега трябва да го преподредим по хубав начин. Неща като туалетна хартия и препарати ще ги наблъскам ето тук. Най-вътре. Опаля. Имаме шампуани и такова зачини. Други какви препарати имаме ето тук. Белина и сапуни. Между другото ще ги стаквам по два. Да не стават адски дълги коридори. Ай така по два. До тях ще наредя хляба. Заедно с всички такива зърнени работи. Тук са няма да се събере. Ох. И като е тръгнало на зърнени, добавяме и пастата. Слагам
едната каса ето тук. И понеже имаше клиенти, които ми се оплакваха, че касите са пълни, трябва задължително да взема още една каса. Ето така, тя ще бъде завъртяна на другата страна. Къде падна? Това ли е касата? Не, това е хладилник. Каса? Не. Ето я. Как е толкова надолу? Оле! Тук обаче ще запуши входа. Всъщност ние ето така ще я сложим. А! Добре. То това няма да е кой знае колко удобно, ама сега ще видим как ще го направим. Другите зърнени и такива работи добавяме до тези. Оп. Имаме ли още такива? Да, имаме... Брашното. На гърба на тези ще добавя... Чай, сол, кафе, такива работи. Ето така. Тук ще оставя малко пространство. Добавяме захар. Още захар и фъстъчено масло, само че насам. Със сигурност няма да бъде най-доброто разпределение, но... Останалите такива са ето тези. Оп, и ще ги добавя тук. Ето така. Срещу тях ще добавя тези рафтове. И стана, нали, някаква пълна лудница, но нищо. Нека хладилниците са по стените. Тези между тях. Ей така. Дължина. И гръб в гръб. Опаля. Или това не е гръб в гръб. А, така е, така е, добре. Сега да инсталираме новите. Опалянка. Имаме още хладилници. Тук още един рафт. И малко странно ще стане там това, какво е хладилник. Този хладилник ще го сложа тук. Тази врата все още е неизползваема, така че... Нека от тази страна просто. И... По-скоро бих добавил още два фризера. Имаме пари, можем да си го позволим. Затова съм фармил като животно. Още два фризера. Ето така, този тук. И другият от сам. И е време да поръчам новите продукти, които забравих какви бяха дори. Имаме друг вид кашкавал. Направо добавям по 3. Ново кафе. Водата, която е адски ефтина. Още яйца, ама разбира се. Паста. Кафява захар. И чай. Така, охо. Аз май съм предобрил с парите. Сега тази вода... Не става за рафтове. Направо, супер. Задължително водата в хладилник. Оп. Аз май обаче поръчах твърде много. А какво е? Още вода. Добре. А мога ли да взема тази от тук в... Да, мога. Искам да преместя водите на едно място. Само че различават ли се? Различават се, окей. Че ще ми е доста по-лесно да виждам кое липсва и кое не. Абе, ей, Алфонсо! Чай да ни махне етикетите. Че той директно дойде да зарежда. Оп, готово. Всичко е точно. Тези двете за букука. Че цял кашон за две.
Охо, новата паста. Значи пастата идва ето тук. Това тук е паста, но не мога да я взема в този кашон, за жалост. Искаше ми се да я преместя. Кафе. Ще го редя тук. Това ще го кача нагоре. Той го трием. И по някое време просто ще го изравним, за да са на едно място кафетата. Те така или иначе клиентите не купуват кой знае колко. Това е кашкавала. Мислих, че е сирене, но не е. Ще го наредя ето тук. И мога ли да взема този кашкавал? Да. И този тук. Сега. Пак трябва лепенките. Така като ги разпределим, ще стане много по-добре. Чайчето. Тук има сол до него. Тая сол обаче къде да я разкарам? Трябва ми празен кашон преди това. Само че ние нямаме такъв кашон. Нищо, ще го измислим. Дайте да наредим новите продукти първо. Ей, колко е спокойно да знаеш, че имаш пари и не дължиш нищо. Направо чудно. Яйцата идват тук. Тях поне горе-долу съм ги оцелил. Яйца, яйца, яйца. И тук отгоре е масло. Охо, аз мога да поръчам още обаче. И да не се занимавам дълго време. Това е захар. Къде имахме захар? Ето тук до фъстъченото масло. Добре. Да се надявам, че ще мога да я преместя. Мисля, че ще пасне кашона, да. Малко занимавка така, ама поне ще са ми подредени за нататък. Остана само да се оправим с чая. Сега ще видите как ще го измислим. Имам страхотна идея. Този рафт... Ей, не може да мине насам. Така, тук ще затворим това така. Той ще го пъхнем в дъното тази захар. Този хладилник. Ще дойде тук. Поръчам още един рафт. Лампи. И нека първо ги наредим и тогава ще оправям. Забравих, че тук няма осветление. То клиентите дори да не мрънкат, аз няма да виждам нищо, което е проблем. Добре, я да пуснем. А! Прекрасно! И още два рафта ще взема. Че просто имаме доста различни видове паста и няма да ги съберем. Ставям този тук. Ще стане доста красиво за гледане. Така, тук са ни всичките видове паста, с които разполагаме. Те са три вида. Тук са ни всичките видове захари. Сега, солта трябва да пренеса. Солта до захарта ще я метна. Оле! Тук е пълно обаче. Това ще го пренасям 3 години сега. Добре, готов съм и ми остане едно цяло кашонче, което да си прибера. Солта до захарта. Чайчето до чайчето. Кафе до кафе. Този какво носи да зарежда? Какво търсиш сол тука, бе, братле? Сол тука няма. То откачи. Оле боже, трябва да го уволня. Че сега ще е бъгнал през цялото време и няма да работи. Айде, уволнен си. Даже и кашончето си взе с него. Пубе! Така, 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 така. Мога да взема зърнената закуска. Нека го нема отново. Ей така да са наредени и трите на едно място. Предполагам по-натам все ще има още една зърнена закуска, така че ще разкараме и ориза от
това място тук. То между другото сега май пак ще останат свободни рафтове. Така, тук всичко е в кутийки. Сладките. А, мога да пренеса другото сладко тук, окей, това. Ми, останалите за момента така ще ги оставя, тъй като съм сигурен, че ще имаме нови лицензии и продукти, които ще запълнят тези места. Аз обаче не знам дали поръчах абсолютно всичко от новите. Така, яйца, да, добре, поръчали сме. Да им сложим и цени. 4 за това. За другата вода. О, тя е скъпичка. Така. Яйцата и те трябва да са 6,28. Трябва да добавя повече пилешко. Тук в хладилниците нямаме други неща. На захарта 6,83. На новата паста. На кафенцето. И чайчето, то това е май. Добре. Така, нямаме други работи. Малко туалетна хартия, сапун и още един лиценз. На това ми мирише. Така, сапун. Туалетна хартия, нека вземем повече. Ай, пиришко. Оле, туалетната хартия ми е много навътре, пък бързо свършва. Добре, мога да се възползвам и да наредя насам също, защото има място. Повече пиришко май. А, има място, добре. Мале, аз мисля, че го презаредих този магазин. А какво е сапунчето? Мале, сега, докато им науча новите локации, ще съм като муха без глава. Бях свикнал на предното подреждане и на това ще ми е трудничко. Картофки и пица. Аз мисля, че имаме от тях в склада. Да, пица имаме. Ето така, тук пиците. А картофки? Дали имаме? Ето картофки. Добре. Малко, ама има. А, има още, щом отиде да зарежда. Добре. А, ние ще се запътим към следващият лиценз. О, имам сметки за плащане. Аз хубаво купих трета каса, обаче все още не мога да си нема трети служител. Ще трябва аз да въртя поръчките. Окей. Следващият лиценз добавя мусака. Задължително. Айде. Имаме мусака, за която ще ни трябва хладилник. Хладилник. Мали. Видяло се. Взимаме два хладилника. То всичките продукти са с хладилници. Ай, тук ще ги плясна на гърба на този. Нека по-скоро стърчи на тази страна, че там няма много пространство. Този рафт е малко така насред нищото и е празен. Добре, знаете ли какво? Ще го опаковам и ще го сложа ето така в кашон тук. И ще мога тук да сложа тези два хладилника. Ето така. И да поръчаме нещата за него. От всичко по 3. Мали! $1000 сметка. 2000, какви са тия продукти, бе? What? Добре. Мусака! Направо я добавяме и тука. Защото нямаме нещо подобно на нея, така че няма какво да се притеснявам. Това е суши! Въй! И суши нямаме, така че
ето тук, че ставаме интернационален магазин. Мусакички, сушита. Добре, че съм ял. Иначе щеше да ми се дояде суши. Оле, аз май поръчах много обаче. То няма къде да ги съберем. Еми, ще прибираме. Това какво е? Това е друг вид суши. Окей. Сега мозъкът ми ще бъгне вече. Когато едното суши тръгне да свършва. Това какво дойде да реди, бе? Пак ли бъгна? А, има някъде място съм пропуснал, добре. Това е... Нямам представа, изглежда ми като някакво пилешко. Е, пак е някаква манджа. Айде. Пълним. После ще прочетем на етикета. Абе, имаме още няколко продукта. А напълни хладилниците с... 4. Айде. Препълни се от сушита. Това какво е? Някакво мезенце? Крайно време беше. Еми още два хладилника, какво да правим? Аз вече един час само правям магазина. Не съм го отварял. И пари колкото щеш. Айде на мезето. Добре, от това се събират по много. И още. Ууу, телешко. Мама мия, признавам. 32 парчета. Супер. Значи другият път няма да има смисъл да играя толкова много и да събирам толкова много пари. Ами... И 10 000 ще са достатъчни, така като гледам. Още телешко, това е младо. Тези трябва да са скъпи. То затова толкова много пари са ми заминали. То си е скъпо това месо. Поне знам, че няма да свърши скоро. То погледнете по 32 парчета на... На рафт. И това последното трябва да е от това, да. Да ги разхвърлям насам натам. И сме готови, само трябва да им налепя цени. Уху, 13 долара. 10. 15,87. Ако до сега съм правил пари лесно, сега вече ще ги правя още по-лесно. Това е ефтинко, също трябва да е скъпо, леле. 25 долара. Мама мия, красота! Еми! Нека парите започнат да валят сега. Между другото мога да добавя още червено брашно. Опаланка. А я да видим нататък какво следва като лиценз. Сосчета, сладолет, кетчуп, майонеза, пица. Добре. Еми, накрая на епизода може да вземем и него и да оборудваме набързо, тъй като имам нивото само за него. А за нататъка ще трябва още продажби да правим. Айде, почнаха да ме занимават. Отдавна не го бях правил. Оле и кеш даже ми дават. Шестдесет стотинчици трябва да й върна. Заповядайте, мадам.
А! Това не знаех, че мога да го правя! Това ако ме мързи! Айде, няма да ме мързи, отдавна не съм го правил. Но трябва да поръчам още картофи. Когато имам нужда нещо да се зарежда, просто мога да си затворя касата. Малко номерата в Lidl и Kaufland. Като се събере голяма опашка на другите каси, ще отворим моята. Леле, колко време ще трябва да зареждам, като свършат нещата. Буквално направо ми е лошо, да ви кажа честно казано. А така. Лищарници трябват. Айде, клиент. Гърите, майко мила, той колко е напазарувал. Въй! Те наистина, това от малко магазинче ще го превърнат в голям хипермаркет. Идват и пазаруват на едро, не си поплюват. Шоколад и млекце. Идвам. Ето така два пъти и от двете. Добър ден, госпожо, какво ще желаете? А, така с карта, улеснявате ме. Оу, объркал съм сумата. Ей, щях да ви таксувам по-малко. Добре, че, добре, че системата следи. 80. Е, 3 стотинки си напечалва. Не мога да се занимавам. Погледнете само какви сметки правят. Мале, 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 мале. Да пускат новият апдейт по-скоро, че... Ще ми трябва човек, който... Да прибира тези отвън. Айде, аз сега ще помагам докато мога, ама по едно време ще стане адски невъзможно. И пак казвам, повече без заеми. Ще играя допълнително, но заеми няма да тегля. Че това нещо после ми съсипва живота. Идвам. Ей, самоковските картофи заминаха и много захар, бе. Защо пазарува толкова много захар? Ще се разболеете? Сега, знам, че докарах нова, ама... Слушайте, никой не го е барнал. Те като добавят срок на годност, би трябвало то да не е с много... дълъг срок на годност, не знам. А, ей така. Тази жена е добре. Белина. Тази ще убива някой, казвам ви. Ай, пак и върнах повече без дискам. Къде ми замина сега белината? Някъде при препаратите? Добре, има горе долу, айде. Туалетната хартия започна да се изяжда. Ей, сега ще купя туалетна хартия и картофи. Добавям 3 пакета туалетна хартия. И 3 от картофите. Ей, тук в дъното ще редя туалетната хартия. Картофите, къде? Горе. Идвам, дядо. Опалянка. Една стотинка, сериозно. Чакаш една стотинка, ресто. Ми не, брат. Няма да ти го върна. Ей така. Без ресто ще си. Бах ти. На тази ще ги дам пък на една стотинка. Зърнена закуска. Два. Давай, давай, давай. Тръгвай. 69 долара. Само за туалетна хартия ги е дал сигурно тоя. Картофите бяха тук горе. Нека ги сложа. Да има. Пак на моята каса се струпват. Аз за това ли им плащам на останалите, ей? Мързи ли? Сега, знам, че обслужвам най-бързо, ама... Мале, мале, те ме се сипаха.
просто ме се сипаха. Ай, тия стотинките няма да издребнявам, че много се бавя така. 29 и 50. Давай. Оп. За жалост тук на това не мога да мамя. На картата и трябва да пиша с точност. Мали. Бая пари направихме. Така като гледам все по-бързо ще почна да изкарвам парите. Но и много време ще замине. Да зареждам самия магазин. Ама наистина много време, като ви казвам. Тази туалетна хартия защо е насред пътя? Ето тук. Тези двата рафта трябва да бъдат само за туалетна хартия и картофи. Гелите. Чая го изядоха, новия и стария. От сладкото и от хляба не пазаруват кой знае колко. Те живеят на други работи, тия хора. Тук имаме сладички неща, които трябва да заредим. Абе, утре ще оправим. Набързо. Колко бързо ще бъде, не се знае. Опалянка. Да видим какво се случва по другите неща. Пиришкото също свършва адски бързо. Мляко нямам. Оле, оле, оле. Да му мисля с една дума. Не! Гад мръсна. Как на моята каса. Айде. Аз ако взема нов лиценз, имаме място всъщност. Тук имаме свободен рафт. Тук имаме, тук имаме. Тук имаме. Ще го измислим. А клиент ли? Не, колегата зарежда. Добре, приключваме този ден. Знам, че ще сме набили адски много пари. Не го гледайте. Но сме с 3500 напред. Това представяте ли си колко по-бързо сега ще ги събира тия 30 000, които бях събрал? Буквално за по-малко 10 работни дни аз ще съм направил 35 000. Сок и сусото са надолу. What? А, ето това. Те пък дори са с едно и също име. И мисля, че е ябълковия сок, да. Добре, започвам да преглеждам какво трябва да се зарежда. Имаме от яйцата, имаме от тези неща уж. Мляко, кола нямаме. Този зарежда сокове. Добре. Знаете ли какво? Онзи хладилник целият ще го... Или не, айде, няма да го пълня, че... Сега, ако вземем още един лиценз... Може да ни трябва този хладилник. Да не бързам. Как казахме, мляко. И от тази кола другата. Само че ще кажа на колегата да зареди. Че аз не мога да се занимавам. Аз отивам да преглеждам останалите. От двата вида чай ще добавя. Тук всичко е точно. Тук също май е точно. Не мога мед да добавя всъщност. Мед, масла, сладки. И брашно. Угу. Мед. Бомбонки. И аз забравих. Фъстъчено, ойл. Не помня какво поръчах. А. Остана само чай и брашно. Ето така. Това е всичко. И сега мога да се погрижа да взема и последният лиценз, който мога. И да видим той какви продукти ни добавя. Сосче.
рак, за което ни трябват фризери. Добре. Два фризера ще ни трябват още. А останалите три неща са сосове. Така че, по възможност на възможно най-близки рафтове, и знаете ли какво? Аз всъщност имам един, няма да поръчам. Трябва да видя къде да го сложа. Така, защото са само сосове. Дем. Ако тия хладилници ги лепна до това, колкото и грозно да седи, ще мога да вкарам този рафт тук. Аре, да, пето така. И... даже ще направим ето така. Точно за трита соса. Да се съберат. Тук ще станат два хладилника гръб в гръб. Ето така. Слушайте и другите работи. Които как ще ходя да ги издирвам? Какви са... не знам. А тук отпред добавяме и фризерите. Само че... това една идея напред трябва да дойде. Я да видим сега ще се събере ли. Добре. Събира се. Ето така, чудно. Пак пилешко нямаме. Какво го правят тия хора, бе? Той е бъхано с хормони. Не го яще. Взимайте си телешкото. Дай, та ще го заредя. И трябва в склада да оставя повече пилешко. Мисля, че по-бързо и от туалетната хартия изчезва. Добре. Ето тук в началото, не че ще запомня. И да добавяме новите неща. Добавяме по 3 от новите сосове. Имаме пица, сладолед и отрак. Това е. Това сега какво е? Ела и разбери. Нямам представа. Май е отрак. Майонезка. Кетчуп. Още пица. То всъщност трябваше пицата срещу пицата да я наредя, да я, ама както и да е. А, ето така. Нека има още. Оле! Аз поръчах прекалено много пица обаче. Хората ще те надебелеят от мен. Уу, сладолечето. Ето тук и него. Оле, той е на големи такива. Еми нищо. Ще го продаваме размразен. Ей, тук от склада. Който иска да си взима. И да, това трябва да е от трак. Но нямаме място за него. И пицата нямаме място. Надявам се да не ги изкупуват по много, че... главата ще ми се откъсне от зареждане на този магазин, разбирате ли? Трябва да почва да ми плащат! Аби имаш още един сос. Как така не го оцелих? Ето го. Давайте сега да определим цените. Тук за тая пица 8.34. Сладоледа е 5 кинта, моля. И това от рак е 9.94. Така. Какво друго имахме? Сосовете. И отваряме. 10 кинта за една майонеза. Ужас. А 3 за кетчуп. Това е тази дискриминация към кетчупа.
3,97 за другото, което е... това е люто. Добре. Отваряме и да видим клиентите дали ще са доволни от новите неща и колко пари ще изкараме днес. Тази каса за момента я затварям, че на мен не ми се работи. През това време да тичам по другите рафтове, да гледам какво липсва. Еми, всичко изглежда, че точно от тези тук яйца нямаме много. От 8 деца. Нека взема. Поне лесно се намират. Една осмичка и готови сме. Пак казвам, задължително трябва да си оправя склада и да зареждам основно склада и да не се занимавам с влизането в магазина през деня, освен на касата да помагам. Че това нещо адски много ме бави. И се надявам да добавят човек, който да прибира стоката. Мисля, че бяха написали, че ще има такъв. То клиентите иначе най-много се засилват вечерта, така че колегите ще смогнат с работата, предполагам. Абе, защо купувате само от едно нещо? Това е все едно цяла седмица да ядеш едно и също. Не се прави така. Дайте малко разнообразие, ще ви заболи стомаха. Тук имаме още един празен спот. Който ще бъде запълнен с масло. Айде. Ние сме. Да знам, че всичко е от край до край пълно. Опаланка. Така. Тук да освободим и тези трите крайни да бъдат само с яйца. Да се знае. Млякото малко въгъла не се вижда, но те клиентите ще се бутат и ще се ръгат. Махаме тези. Тук всичко е точно. Кеви ме как аз изтъпвам по витрините с краката и не знам с какво още. А, да, другото, което щяха да добавят са камери, кръци, охрани, такива работи. Така че нашият магазин рязко от някое спокойно английско градче ще се премести в Люлин. Белината виждам, че свършвам. Мале, ако го докарваме на ден по над 4000 печалба, ще е топ. Кой се сети сега? Ако върви като вчера, би трябвало да избутаме сега до 10 000 отново. Единственото, което ще ми се наложи да правя в малко по-дълъг период отново, е вдигането на нивата ми. А лесен начин как да не вдигате нива и да изкарвате по-бързо пари, като това, което направих аз извън видеото, защото може би забелязахте, че не бях вдигнал много ниво, беше да уволня единия работник на касите. Чайте да отворим само, че се струпа опашка. И да им взимам повече от рестото. По този начин ми свалят точки от магазина. И аз мога да седя на по-ниско ниво и да изкарам повече пари. Аре де! Ей, сега пак как се наредиха при него... Той едва смогва момчето. Охо. Той е направо да не казвам какво направи. Айде. Добър ден. Пак само захар, бе. Уй, 69. Добре, добре. Да пуснем осветлението. Тук как са се нагъчили? Болка, болка. Тази опашка пак стига до изхода направо. Аз не знам тия каси как да ги сложа, че да има повече място. Трябва да разширя още магазина. Тясно е. Значи следващите 15 000 сигурно ще заминат за разширяване на магазина. 11 000, то всъщност мога само още един път да го разширя. И да се надявам, че ще бъде настрани. Ето натам, а не навътре. Този начин ще мога да вкарам тази каса малко по-навътре, тази малко по-навътре и да я обърна като тази, да е като хората. Оле, нещо започна да лак спайква. Добър ден, лелей! Шефе! Какво направи ти, бе, лош? Ай го, той е пич.
4.20. Минавам на една бърза проверка. Тази захар трябва да заредим. Шоколади, мляко на следващия ден. Захар. Изключително много я купуват тази захар. И сапуна между другото. Тия хора имам чувство, че са много мръсни. Да не съм го отворил този магазин в орландовци само. Тогава страшно. Като дойдат кръците ще са много. Добре, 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 добре. Ми, тъй като гледам, май ще избутаме до 10 000. Не е като да сме много далеч. Пък клиенти бол. Буквално влизат още и още нови. Един, два, трима... О, аз съм забрал да оправя цените. На някои си много скъпи продуктите. И един такъв за оправяне на цените автоматично трябва да добавят. Наистина бих му дал по $200 на седмица. Само и само да не ме занимава. Оп, ей, знае къде да дойде. Така. Йе-хе-хей! Картофите и пилето замина. Поне хубава сметка направи. Е, тази жена ще яде китайско. Някаква много странна комбинация направи обаче. Добре, лягай. Пак ги минахме ги 10 000, аз ви казах. Парите сега ще се принтират направо. Опалянка. Но чакам новият апдейт. Оп, тези няма тресто, супер. И този е последният, който... Добре. До каква сум стигнал? А, няма да мине 100 так. А, ще мине, ще мине, ще мине. Добре. Точно 100. И някакви стотинки. Айде! Парите, които сме изкарали днес... са 3200, по-слабо от вчера, не мога да повярвам. При положение, че добавихме и нови продукти. Излагат се тия клиенти. Но както и да е, остана само да вдигаме нива за лицензии и те парите отново ще скочат адски много, защото имаме още цели 2 нива и половина до 300. Така че до тогава предполагам, ще съм събрал отново към 20-30 хиляди. Ще разширим магазинът още един път със сигурност, да не казвам и два пъти. Едва пъти е чак на 31-во. Абе, може и до там да стигнем. Ще видим. Зависи колко играе извън кадър и на стримове. Та до тук ще приключваме. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк отдолу, оставяйте по един коментар. И се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.